Здравейте на всички от YouTube, аз съм Dragon11. Искам да ви кажа, че едни The Pro Gamers BG само ни викат, че сме ги били копирали и нахейтват непрекъснато. Пък ни разбрахме за техния профил, чак когато написаха един скапан коментар. И смисъл много ни гадно и искаме да им тези коментари, които можете да им видите, да ги напълните с don't лайкове, така да го кажа. Нарочно няма интро на този клип, само за да ви кажа за тези тъпи. Те можете да им видите профила, да видите. Нали, направихме на Epic Jump Map Ultimate Trolling клип. Те викат, копирате на бе, спрейте са. Направихме Survival клип и те копирате на аре, спрейте бе. Да, като цяло е това. До следващия епизод, който ще нали, по-интересен. О, да, и преди да спре епизода, се сетих да ви кажа, че не сме снимали отдавна, понеже няма на какво смисъл. Ту на единия, когато му се играе примерно на Майнкрафт, на другия не му се играе за това. И да, като цяло, чао.